Помниш ли какво се случи миналото лято с българския волейбол? За първи път в залата, тъй като аз бях в залата три поредни дни по време на олимпийската квалификация, се случва да има безпрецедентни по своя род протести срещу вас, включително и протест извън залата. Какво изгуби българския национален отбор? В тази връзка искам да кажа, че аз съм крайно разочарован от федерацията и от хората, които взимат решенията в тази федерация. Аз не смятам, че с тях мога да работя, не мога да имам доверие в техните решения. И по тази причина моето решение е да напусна. Федерацията прояви изключителен респект към решението на Матей Казийски. Ако иска да дойде, ако иска наистина да се отказва, няма проблем. Да дойде, да изиграе три мача, да класира, да класира, да класира отбора и да си ходи. Е редно тези хора да си подадат оставките, тъй като неща правени по този грозен начин не се правят никъде. Но да, да подавам по този махленски начин оставка. В тази федерация нищо не е махленско. Искате сега да ви дам отговор на въпросите, няма го получите. Защо? Ми така, няма го получите. Какво следваше? През изминалата седмица 6 компании последваха примера на генералния спонсор на националния отбор по волейбол и прекратиха отношенията си с федерацията. Причините са съмнения за финансови злоупотреби и скандали в ръководството. Сега има назначена ревизия и тя ще покаже дали управляваме прозрачно или не. Има сигнал и в тази връзка, че се подписват договори с непълнолетни лица, състезатели, волейболисти, които са договори от рабовладелския строй. Наректо има ефективни клуби на нашата работа, но ще се мразя със свобода. Състезатели, които се държат на минимална или почти минимална заплата, не фиктивно, ами съвсем реално се притиска да подписват договори за от по 5-7 години, за да могат по-късно да им се взимат безбожни трансфери. Къде отиват тези пари? Първият договор Славия получи 100 000 евро. Браво, бе, а преди това да са давали по 200 лева. Еуфорията и всичко се забрави. И пари за волейбола няма. Няма. И така ще бъде, докато има един президент, който за своите лични цели, той нищо не е, всичко помита в себе си. Свободата на словото и мнението са висша ценност за БФВ. Заради думата апаратчик и две критични статли, написани в издържан стил, президента на Българската федерация по волейбол Данчо Лазаров иска да осъди журналистката Катерина Илиева. Мисля, че отделни хора имат, се казва, този лук да си позволяват да коментират някои неща. Как да изберем нов председател, след като от това не го решава? Според мен някои хора просто ги е страх да коментират. Може би имат страх от федерацията. Демокрацията е на нужното ниво. Не е правилно уволнението, категорично за мене. Никой не е искал моето мнение за това нещо. То е било взето след мача. Започване на едно заседание се пуска присъствен лист, в който всички ние се разписваме. Хипотеза втора. Би ли могло с този лист да бъдат попълнени други решения, които примерно са мисли на някой? Искам да кажа, защото аз самия попаднах в такъв случай. Според защитата на Лазаров, апаратчик и останалите думички от статиите на Катерина са причинили болка и страдания на инженера. Тук коментар е излишен. А колко болка и страдания се причинява на българския волейбол? Наистина, коментар е излишен. За да има други играчи като братя Братоеви, трябва да не е 4 градуса температурата в залите. В момента има 15 играчи събрани в националната отбор. Значи половината са от Левски и казвате, че няма никакъв конфликт. Естествено. Трансферите. Трябва да си техен човек. Чуждото мнение не се приема по никакъв повод и за да бъдеш чут, трябва да се кланиш.
феодално отношение с N на брой години, 15-20 години, ти да си президент на една федерация. Господин Лазаров не иска да допусне, разберете го, някой да е по-голям от него, той е Слънцето. Прозрачността във федерацията е на лице. Всички злоупотреби прозират, но доста хора са слепи за тях. Причината да има 20 члена на управителния съвет е факта, че искаме да има максимално прозрачно. Федерацията се гледа под лупа заради непрозрачност в финансовите отчети, заробващи договори с състезателите, изискваните такси за трансферни сертификати и поред други точки. Въпреки поетия в договора на директора на националния отбор ангажимент от страна на федерацията за пълна прозрачност при спонсорите, която беше необходима и изискахме, информация за размера на договорите, ние такава никога не получихме. Отказвам да коментирам. Положението в клубния живот в България е трагикомично. Елате да видите как е в България в клубовете, в школите. Каква трагедия. За да има други състезатели като Матей, трябва да направим нещо сега и в този момент. За да има клубове като ЦСКА, които са в бедствено положение, трябва да направим сега нещо, веднага. За да има плажен волейбол, трябва да има едно игрище, поне в София. Няма как да говорим, че нещата не върват и само едни и същи фигури да виждаме на преден план. И няма да може да стане така да се развиеме. Това трябва да го променят всички.